походи са предимно консервативни и се опитват в голяма степен да на минали прецеденти, за да се легитимират. Иновациите и новостите са сведени до минимум. Записите на Сигизмунд в Регистър Supplicaторum, архивен документ, на който Вебер не обръща особено внимание, показва, че папството и светските князе през 15 век подхождат към кръстоносните походи и индулгенциите с много повече новаторство, отколкото той допуска. Присъединяването на индулгенция към рицарски орден е друг новаторски метод на Сигизмунд, който се опитва да използва статута на император на Свещената Римска империя, за да пренесе ползите, произтичащи от воденето на осветена война в името на Христос, борбата си срещу турците на постоянна основа. Фактът, че основният фокус на молбата не е върху освобождението на светите земи, също показва, че не цялата папска риторика е била толкова обсебена от използването на минали прецеденти, в рамките на които да формулира кръстоносните си начинания. Привързването на кръстоносната индулгенция към рицарския орден е логично, но изглежда, че Сигизмунд е първия, който я предприема. Други владетели, като горе споменатия Филип Добрия, с основаването на ордена на Златното руно 1431 година и Петър I Кирилски 1358 до 1369 с неговия орден на меча са се опитали да използват рицарските ордени като средство за повишаване на за турска заплаха. Орденът на меча съдържа клетви подобни на тези на ордена на Дракона, като ако се вярва на Феликс Фабри, поклонник, посетил Кипър през 1480 година, съобщава, че се е срещнал с кралица Катерина Корнаро, която от 1474-1489, която въвела него и дружината му в ордена, цитирам, за да дойде някой, който да защитава Кипърското кралство, когато се наложи срещу сарацините, турците и татарите. Това е цитирано все още. И все пак при цялата им риторика на никого до Сигизмунд не му е хрумвала идеята да обвърже ордена с кръстоносна индулгенция, да стимулира както съществуващите, така и бъдещите си членове да спазват клетвата си и да се борят срещу турците. Макар и формата да ни притиска, да разгледаме по-подробно чуждестранното членство в ордена на Дракона по отношение на Сигизмунд и благородниците от Иберия може да се види поучителен пример. Както видяхме, краля се запознава с множество иберийски благородници и кралски особи, когато им показва турския пленник по време на престола си в Перпинян през септември 1415 година. Няколко месеца по-късно Сигизмунд се опитва да засили връзките с сиберийската аристокрация. На 16 февруари 1416 той упълномощява двама души, унгарски благородник и по-късен граф на Секлер, Михаел Якч и Ото Бонус Белонис, доктор по право от Валанс, който е на служба при Сигизмунд от май 1412 година, да обиколят от негово име множество кралства и княжества в Иберия. На тях им е наредено да посетят, цитирам, светите принцове и крале на Арагон, Кастилия, Леон и Навара и също прочутия първороден син и други деца на нашия гореспоменат най-любим брат, краля на Арагон. Нататък, за да ги въведат в ордена на Дракона. Макар че латинският текст е неясен, той предполага, че кралят на Арагон получава правото да връчи отличителните знаци на ордена, значката на Дракона, на 30 други благородници по своя избор. Ясно е, че няколко членове на арагонското и португалското кралско семейство се присъединяват към ордена. В писмо от 30 март крал Фердинанд Арагонски разказва за Сигизмунд как е получил 50 значки с дракони и че той, самият, съпругата му и синът на Алфонсо Педро са приети в ордена. Сигизмунд явно е доволен и през януари 1418 година урежда копие от статуите на ордена да бъдат предадени на третия син на Фердинанд, Хенрих Арагонски. В писмото, което се урежда предаването на
статуите се отбелязва как те са предназначени за прочутия принц Хенри, принц на Арагон и Сицилия и магистър на ордена Свети Яков. Споменаването на ордена Свети Яков, известен също като орден Сантяго, е показателно. Въпреки младостта си, Хенри вече е бил с титла гросмайстор на ордена на Сантяго, която разполагала със значителни военни ресурси. Създава се впечатлението, че Сигизмунд се е насочил към него в ранна възраст, надеждата, че той ще израсне, за да го подкрепи, когато дойде време. Сигизмунд заявява, че е поканил Хенри в ордена и че след като положи обичайната клетва, той трябва не само да се стреми да изпълнява отговорностите, които изисква орденът на дракона, но и да се стреми да надмине допълнителните стъпки към присъединяване. Изглеждаше, че усилията на Сигизмунд да поддържа връзки с сиберийската аристокрация са се отплатили. Петър, бъдещия херцог на Коимбра и регент на Португалия, в крайна сметка заминава с армия за Унгария и провежда заедно с краля проход срещу турците. Няма доказателства, които да сочат, че Петър някога се е присъединил към ордена на дракона, но източниците създават впечатлението, че Сигизмунд се е срещнал с него по време на дипломатическите си пътувания в Иберия, тъй като са се възползвали от стеснени връзки от 1416 нататък. Документ относно брачните споразумения на Петър от 8 януари 1417 година е преписан в кодекс, изготвен от писарите на Сигизмунд, което предполага някаква форма на контакт между двамата. На 22 януари 1418 Сигизмунд пише Илюстри инфанти Петро, за да му предложи марша на Тревизо, имперско лесничейство близо до езерото Гарда в северна Италия. На следващия месец Сигизмунд се обръща с друго писмо към същия. Този път той заявява, че ако Петър предприема пътуване до неговия двор, той ще получи, цитирам, сумата от 20 000 дуката или форини. Използването на ордена от Сигизмунд и раздаването на драконови значки на принцове и крале в целия християнски свят не е просто символизъм, тъй като чуждестранните членове на ордена наистина изпълняват обектите си и се сражават с турците. Двама чуждестранни членове на ордена, херцог Ернеж Железния от 1406 до 1424 от Австрия и зетият на Сигизмунд, австрийския херцог Алберт V 1404 до 1939, изпълняват задълженията си към ордена и се сражават с турците, дори Алберт да залага значката си през 1432 година. Края на краищата техните земи, съсредоточени в днешна Словения, периодично са били изложени на турски набези. Кралят на Полша Владислав II бил приет в ордена около 1412 и въпреки оплакванията на Сигизмунд, той никога не участвал в борбата срещу турците. Това обаче не означава, че Владислав II никога не е помагал на Сигизмунд в борбата му срещу тях. Скоро след постъпването му в ордена на служба, краля се появява полски рицар, известен като Завиша Черния, който, както можем да проследим, е заловен и екзекутиран от османците по време на сражение на Дунавската граница през юни 1428 година. Явно не е бил сам, тъй като Волгош пише, че други полски рицари се били пленили заедно с него по време на сражението, докато много други съкливо избягали. Твърди се, че самият Завиша е бил член на ордена на дракона, макар че в първоизточниците няма основания за това. Като заключение можем да кажем, че ордена е играл важна роля в насочването на подкрепата от целия християнски свят към кампаниите на Сигизмунд срещу завоевателите. Използването му по този начин не би било възможно, ако той не става римски крал, тъй като за Сигизмунд ордена на дракона е тясно свързан с статута му власт. Когато приема Бертолд Орсини в ордена през 1412 година, краля излично
свърза общественото с римското си кралско достоинство, заявявайки, че тронът на римския крал Романи Реге Маестатис Сик Солум ще бъде украсен от участието и привързаността на велики хора в неговото общество. Следващия доклад е на Пламен Тодоров. Програма да има легенда за съдържа. Не сега гледа по-бързо. Моят доклад е на тема пропаганда и легенди около битката по Никопол. Общо взето доклада ми разглежда как различните източници на държавите, които участват в сражението, разглеждат после самата битка и как последствие битката бива интерпретирана от различните страни и по какъв начин използват самото интерпретиране на битката, тъй като всяка интерпретация се различава с нещо. Като цяло ще започна с малко предистория за самата битка. Битката се провежда през 1396 година, след като папа Бонифаций IX и крал Сигизмунд осъзнават, че следващи по реда на превземане на османската експанзия са унгарците. Посланието за кръстоносен поход ентусизира войници от цяла Европа, особено от Франция и Бургундия. Рицари от Англия, Полша, Чехия, Германия и Свещената римска империя се включват в него. Похода започва от Будапеща, прехвърлят Дунав, минават през Видин и се отправят към Никопол. Обсадата на града започва, но организацията не е никак добра, което бива породено от множество причини. Докато в лагера на християнската коалиция цари хаос, боязит се появява и кръстоносците атакуват без да имат предварително изготвена стратегия. В началото на френската армия се втурва напред и уж успешно започват боя с османците. Османците обаче се отръпват назад в хълма, където преди това предварително имат изградена позиция, която е укрепена също така. Османската техника обаче изисква това отстъпление на тяхната армия и рицарите атакуват фронтално с конете и изморяват се, което е предвидено от турците. Впоследствие рицарите биват нападнати от укрепените войски на османците, включват се и сърбите и по този начин френските рицари биват заобградени от всякъде. Армията на християнската коалиция бива разбита. Комбинацията лоша организация и спонтанната атака на френската армия и гъвкавата турска военна тактика водят до пагубната за европейското рицарско резултат. Ще започна първо с източниците, които са френски. Според съвременни източници най-голям дял от армията имат французите, около 10 000 души. Съвременник на битката, но не и пряк свидетел или участник е Жан Фруасар, който се свидетелства от хроники. Фруасар е френски хронист от края на 14 век, известен с възхвалата си към рицарството и често смятан за представител на аристократичната гледна точка. От други източници знаем, че е имало неразбирателство между крал Сигизмунд и Жан Д'О Невер. Малко за Жан Д'О Невер, който в последствие става херцог на Бургундия. Във френската хроника Сигизмунд е представен негативно, като прекалено предпазлив, неразбран, без боен дух, но това се дължи на факта, че той е предвиждал какво ще се случи и искал войските да се оттеглят на север от Дунав. Искал войските да се оттеглят и по този начин да се спасят и да нападнат в последствие. Обаче това така и не се случва. Пример за стъпливостта на Сигизмунд и възхваляването на френските войници е следния. Французите и германците, които се сражаваха най-храбро. Цялата френска сила, участвала в битката при Никопол, беше победена и убита по начина, за който разказах. Фруасар индиректно свързва френската подбързаност с пораженията, но същевременно ги възвеличава като рицари, водени от доблест, а не от глупостта си. Френските рицари, жадни за слава, се втурнаха напред, без да чакат останалата част от армията, което доведе до тяхното падение. По-нататък в текста конфликтът бива сравнен с битката при Ронсевал и християнският свят не бил претърпявал уж толкова големи щети до тогава. Все пак не бива да забравяме какъв е източника, а именно френски. Татък Фруасар казва следно: те бяха храбри и задни за чест. Желаяха битката повече от това да се забавят. Като тук привързаността на рицарите бива оправдана едва ли не с факта, че останалите много са се бавили.
Също така, французите биват оправдани със следния цитат. Те не бяха видели нищо повече, освен предходните конници, без да познаят пълната сила на турците. Това обаче не е написано под формата на упрек към рицарите за военна непредпазливост или липса на умения. Е написано като възхвала, която показва отново колко смели са те, което си личи от контекста. Битката при Никопол, представена в хрониките на Жан Фруасар, е съчетание между френските рицарски идеали, слава, чест и достоинство и трагедията на тяхното неразбирателство с останалата част от армията, а не трагедията на тяхната глупост, каквато всъщност е. Въпреки че хронистът показва бургундските тактически грешки, те са оправдани и издигнати на пиедестал. Този двоен образ показва френската страна на пропагандата. Друг известен източник за битката при Никопол е монахът от Сен-Дени, чието произведение хроники обхваща края на 14 век и началото на 15 век. Летописът му е ценен поради факта, че разглежда битката на френските рицари, което на свой ред, на битката на френските рицари, което на свой ред дава по-ясна представа за причините за нагласите около кръстосния поход, което и до някак обяснява френската неопитност и непредпазливост. Бенедиктинският монах в произведението си, въпреки че е французин, критикува рицарите, които тръгват напред. Първо нещо, което започва е тръгнат на бургундските кръстоносци, които заминали с изрисувани шатри, скъпи вина и дивечово месо, пишни дрехи и пишни доспехи. От описанието за подготовката на рицарите разбираме за тяхното отношение към похода. Впрочем, към цялата войска и към рицарските части обикновено има още 3-4 души, които грижат самия рицар. Те се грижат за неговата храна, оръжие, седло и още други неща. От описанието на монаха може да се извадим едно заключение за бургундските рицари. Те не отиват да воюват, те отиват за някакъв поход, на който едва ли не да се прославят и забавляват. Самият автор казва, че походът е бил грешка, а колкото до характера на бургундските войници, пише, че те са високомерни и арогантни, поради което ги обвинява и за цялата загуба на битката. Накрая обаче монахът казва: Бог понякога изостава своите, отказва победата на лъжите християни. Като заключение, двата френски източника за битката при Никопол показват предвидно една и съща история, но с разлика в детайлите. Фруасар оправдава рицарите, докато монахът от Сен-Дени изтъква конкретните причини по техните. Впрочем, по мое мнение, втори източник не е редно да бъде разглеждан точно като пропаганден такъв, тъй като той просто разглежда какви са били настроенията в рицарския лагер преди битката. В армията също така участва и немски контингент, част от който е Йохан Шютбергер. Йохан може да се срещне в други различни произведения с различни имена, поради което не е ясно точно как се казва рицар. Той е баварски рицар, участва в битката, но е засвидетелствал около 20 години по-късно в книгата си Пътешествие и племенчество. В книгата си той обвинява изцяло френското рицарство за загуба. Французите не искаха да изчакат и останалата армия и напреднаха първи, тъй като вярваха, че ще спечелят славата. Те не искат да слушат края на Унгария. Интересно нещо в хрониката е, че уж липсва всякакви религиозни мотиви за загубата, обаче точно под тази маска на неутралност, според мен, се крие пропагандата. Общо взето в хрониката се обяснява не на един или два пъти, на много повече, това, че рицарите едва ли не са щели да победят битката, да размажат османската армия, но заради скапаните французи са загубили. Така бива представена битката в хрониката. Така биват обвинени французите. Според съвременни исторически източници, знаем, че османската армия е била с по 1/3 по-голяма от европейската. Също така някакви години преди това, отново с по-голяма армия, османците печелят битката при Косово поле. И на база на това и много други неща може да заключим, че битката не е била в кърпа вързана на християнската коалиция, така че това, което казва Шютбергер, леко противоречи на действителността. Разглежданите до тук източници показват европейската гледна точка и християнската така. А как битката бива интерпретирана от османската страна? Първият източник, който разглеждаме е хроники на семейство на фамилия Осман, на Ашик Паша Заде, датиращ от 15 век. Хрониката Баязид е наречен многократно свещен войн, Гази, който се бие по пътя на Аллах, като това прозвище има по-скоро идеологическо значение. Битката е представена в тази хроника като освен военна и политическа, по-скоро религиозна всъщност.
По този начин още първото свидетелстване на битката я показва като джихад срещу неверниците, което е един от стълбовете на исляма и в религията им. Тоест битката бива показана като съвсем нужна, а не като нужна кръвопролитие. Втори източник, който е анонимен, а по-късни версии е посочван като история на семейство Шах или на фамилия Шах, на рода Шах. Показва отново наратива за религиозната война, като според него Баязид изнася реч, според която Аллах му е казал, че на Баязид, че той е избрания, той трябва да води, той трябва да победи и той ще победи. Също така, според това, рицарите били сплашени и били сразени от страх след османския вик "Аллах е велик". Мотивът за страха от Аллах не е необичайен образ в османската историография. Освен историческите описания, има много легенди, които се появяват след битката, като първо ще започна с българските такива. Основните легенди от българска страна се делят на три групи. Първата група възпява образа на цар Иван Шишман, който бива представен като непоколебим борец срещу османците, който се бори за постоянно за да ги отблъсне. Второто подразделение е за смъртта на българския цар, който също бива уж убит на няколко места, включително и в региона на Самокосто. Последната митологизация на историята се отнася до образа на Баязид, който в ръкопис от Слепченския манастир и от други в окръга на Слепченския манастир източници бива засвидетелстван като царят на неправдата, най-лукавият на земята и други правещи аналогии с сатаната и дявола. Сръбския фолклор определя на места на Стефан Лазаревич като решаващ за конфликта. Според сръбски предания битката била в полза на кръстоносците, докато не се появила сръбската 5000 армия, към което може да подходим с известни съмнения. Поради факта, че да, сръбската страна оказва несъмнено влияние, но не е чак толкова определяща за конфликта. Също така в сръбския фолклор сърбите са не жалки християнски предатели, които са, а велики войни, които са принудени да помогнат на османската коалиция. От френска страна, легендарният образ, отнасящ се до битката, е за Жан Безстрашен от Невер, за който ви казах преди малко. Както се подразбира от прозвището му, по-късни легенди твърдят, че той е бил безстрашен при Никопол, а всъщност той отива на Кипрен с доспехи и османците усещат, че той е благородник и ще да струва доста пари и с това не го убиват, както убиват при всичките други. Това и съвпада с казаното от монах от Сен-Дени, който открито критикува несериозността на рицарите към похода. Битката при Никопол от 1396 година не е просто историческо събитие, а комплексен казус, който разкрива как историята се конструира, предава и интерпретира през призмата на различни национални, културни и религиозни наративи. Както показва този анализ, въпреки че хронологията и основните факти около сблъсъка са относително ясни, възприятията за причините за поражението и ролята на отделните участници се различават драстично в зависимост от източника. Френските хроники в лицето на Жан Фруасар се стремят да възвеличават рицарския дух и доблест, дори и когато признават тактически грешки, превръщайки привързаността в доказателство за смелост. От друга страна, монахът от Сен-Дени предлага по-критичен поглед, осъждайки високомерието и несериозното отношение на френските благородници. Немските източници предлагат уж сигурната победа, осуетена от чуждата арогантност. Османските хроники пък водени уж от Ашът Паша Заде използват битката като доказателство за религиозна превъзходство и божествена подкрепа, представяйки Баязид като свещен войн, или както казват Баязид. Извън официалната историография, битката при Никопол се е вплела дълбоко във фолклора на засегнатите народи. Българските легенди се подпити с мъка по съдбата на цар Иван Шишман и демонизиране на османския завоевател, докато сръбските предания романтизират доста силно ролята на Стефан Лазаревич, превръщайки васалството в героично участие, обърнал хода на войната, а не предателство, каквото всъщност е то. Западноевропейските легенди, като тази за унижението на Баязид от Тимур, служат като морална поука и утеха за унизените християни. В крайна сметка, битката при Никопол е забележителен пример за това как историческото събитие се превръща в полигон за пропагандни послания и митотворчество.
Различните интерпретации не просто отразяват пристрастността, но и служат за формиране на национална идентичност, оправдание на минали неуспехи и утвърждаване на някакви измислени ценности. Изучаването на тези наративи ни дават ценен урок за силата на историческата памет, нейната способност да трансформира фактите в легенди, които живеят в наред. Благодаря. Усилия на поглед и анализ на работа на Латинската уния, както е предпоставя последния кръстоносен поход, Варна след 1445-44 година. Здравейте! Знам, че на никога не ми се слуша. Ще се опитам да не чета, за да мога да разказвам и повече да разбирате някакви неща. Така, знаете какво е положението на късното средновековие на Балканския полуостров. Знаете, идват османците, голяма криза, Византия в криза, както винаги. И най-малкото тя е още в криза след възстановяването от четвъртия кръстоносен поход, когато тя бива превзета и е създадена Латинската империя. И се нуждае от помощ. Така, към късния 14 век, към 1385 година, при Йоан Пети Палеолог, от Византийската империя е останало само Константинопол и части от Лакония и от Егейските острови. Следователно, тя се нуждае от помощ. И въпросната уния, целта е да самия събор, който се получава, е с изцяло политическа цел. Източната Римска империя не е в състояние на... не може да бъде превзета. В смисъл, Константинопол не може да бъде превзет като столица от османците, поради факта, че е град, който е заобиколен от вода от Босфора и Дарданелите и техниката на османците не е достатъчно развита. Следователно, те имат време за стратегия и такъв ход е да се поиска помощ от Запада. Както вече разбрахме, това не е първият път, когато Запада помага на Византия, нали, на Януш... на Сигизмунд фон Люксембург, който сега говорихме за битката при Никопол, кръстоносния поход. Както и вече почва Византия тотално да се обръща и към Франция. В френските хроники, аз няма да прочета, защото е на френски, но там се описва как, нали, Мануил II иска от крал Шарл VI помощ срещу османците. Да, защо западна помощ и специално уния е проблем? Както знаем всички, през 1054 се случва Великата схизма. И тя всъщност е вследствие на вековни размирици. Ако започнем още от 9 век, Фотиевата схизма, която е базирана на произхода за Светия Дух и Филоква доктрината, който представлява в никейския символ на вярата произхода на Светия Дух, понеже на изток се смята, че произлиза само от отца, на запад е приета доктрината Филоква, която на латински се превежда и от сина, т.е. от отца и от сина. Постепенно се разбира, че това е лингвистичен проблем и двете деноминации почти вярват в едно и също нещо. Това по-нататък се уеднаквява и се разбира на Втори Лионски събор от 1274 година. Но това всъщност е първата схизма, която има двете деноминации през 9 век и накрая окончателно, когато си казват анатемите при патриарх Мануил и кардинал Хумберт. Да, като цяло, двете църкви не са в общение, но продължават да имат някаква комуникация. И, нали, Втория Лионски събор бива отново възвръщане на отношенията, които имат като апостолска църква. Обаче, нещата не са толкова лесни. Като цяло, те могат да са в някаква комуникация, обаче и двете искат някаква власт. И двете искат да продължават да развиват техните гледни точки. И затова, принципно, униите са неуспешни. Споменах за унията на при Втория Лионски събор, обаче тя не издържа, тя издържа 11 години.
защото през 1285 година в Влахенския дворец, този събор в Влахения, се отменя заради Григорий Кипърски. Така че да се въведе уния, трябва Византия, която трябва да е в наистина отчаяно положение, поради факта, че се появяват винаги някакви много крайни православни течения, които са в разбиране с Запада. Тя принципно е много желана от Йоан VIII Палеолог, понеже той е предпоследния византийски император, той наистина се нуждае от някаква помощ, която да бъде за неговата империя и вече наченките, които имаме на похода на Сигизмунд и вече комуникацията, която има Византия с Франция, е наистина от голяма помощ, така че се обръща към папата. И въпросната уния се осъществява на Фераро-Флорентинския събор, който всъщност е продължение на съборът в Базел на Мартин Пети. Обаче той се занимава с тотално друг проблем, с ереста на Ян Хус и затова е много важно за суверенитета на папата, понеже е засегнат на този събор и после постепенно до Фераро-Флорентинския. Понеже от Мартин Пети, неговият наследник папа Евгений IV мести събора в Ферара и се създава вече Вселенския събор, който е за осъществяването на унията. Обаче в началото папа Евгений желае свикването на съюзния събор между двете краища на християнския свят да бъде в Константинопол. Обаче Йоан VIII Палеолог настоява да бъде в Италия. И в началото, това, като го бях прочела, си казах, добре, ама това всъщност е автогол. Защото буквално, ако си на твоя земя, и ще бъде много по-лесно да защити, защото може да имаш повече делегати и всичко, и като цяло можеш даже да измислиш някакъв план, да бъде схеми, подкупи и такива неща. Обаче всъщност това не е така. Защото ще бъде много опасно да дойдат останалите делегати от православния свят. Например, от Киевската патриаршия или пък, например, от Молдовския митрополит. Отделно и Византия няма парите. В смисъл, короната има буквално от Йоан VIII с стъкло, да, защото по-рано Ана Савойска продава короната на Венеция, защото трябва да си корят естествено от някои от многото им бунтове, които има. И така, накрая през 1437 година, 25-та сесия на събора в Базел, решава той да се премести в Ферара. А останалото заседание, естествено, ще изберат някой антипапа Феликс V да се занимава с този проблем. То в началото по-късно се решава, но това не е важното в момента. Така, започва официално събора на 9 януари 1438 година и вече имат всичките характеристики за Вселенски събор. И той се зачита за Вселенски събор от Западната църква. В православието е много спорен, защото естествено има много по-голямо недоволство за униатството на изток, отколкото на запад. Римската делегация се състои от 117 члена и начало е кардинал Джулиано Чезарини. И понеже същността на този доклад е анализ на Фераро-Флорентинската уния като предпоставка за Варненския кръстоносен поход. Самия Джулиано Чезарини е в кампанията на Владислав III и на Януш Коняни. Даже той умира във Варна в самата битка на 10 ноември в тази тъмна и дъждовна нощ. Защото трябва да се разгледа историята чрез фактология, не чрез метафори. Че откъде знаеш, че не е било тогава дъждовно? Това не иска да имаш. Не прочете ли една книга да се Да. Имам самите писма на Джулиано Чезарини, ама те са представители биват императора Йоан Палеолог, патриарх Йосиф II, който умира малко след сключването на унията, Марко Тефес, който е много важна фигура, понеже е основната опозиция на униатството, което се развива след самата уния, Исидор Киевски, патриарх на Киев и Москва, Висарион Никейски, който после става кардинал Висарион, Григорий Мисленовски, който е митрополит на Хераклея. България не фигурира във въпросния събор, защото България не съществува като държава, следователно патриаршията изчезва. Самия патриарх Йосиф II е бил българин, но това
не е особено значение, защото той представлява Вселенската патриаршия. Най-важното всъщност е да засегнем вече самия събор, защото той засяга 2-4 много важни теми, които са догматически различия между двете църкви. На първо място е спора за Филокве, който вече обясних какво представлява за Филокве доктрината. И той принципно е решен на Втория Нионски събор, като един вид, че двете църкви приемат че един вид по един и същи начин, но отново е основна тема. Като в акта Грека, която е всъщност гръцките източници за въпросния събор, се казва, че патриарха в крайна сметка приема латинският обред за доктрината, като смята, че един вид ние вярваме в едно и също нещо. Другото нещо, което се засяга, е темата за чистилището, което в крайна сметка се приема от православните. Също друго нещо, за което според е естествено върховенството на папата. Но понеже Византия е в отчаяно положение, ще приеме върховенството на папата. Друго е четвъртото бива за хлябът в Евхаристията. Дали да е квасен или не квасен, в крайна сметка се избира всеки както се е свикнал. Това не е най-важният богословски проблем, наистина е така. Друго, когато става въпрос за Филокве доктрината, както споменах за кардинал Висарион, той е доста важен, защото той също и помага и после за Варненския кръстоносен поход. Той принципно чете писанията на Константинополския патриарх Йоан 11, който е след унията от Втория Нионски събор. И той чете две негови книги, епиграфи и за съюза и мира на църквите на Стария и Новия Рим. И те го обръщат в латинската доктрина за Светата Троица и после той става и католически кардинал. 2 пъти бива предлаган за папа. Също и е основен на хуманистическите в Ренесанс. Официално унията е сключена на 9 юни 1439 година, като папа Евгений издава булата Лекенто Кели, небесата се радват. И е подписана от абсолютно всички, освен Марк Ефес, който се превръща в началник на опозицията в Византия на въпросното течение. И така става, че макар и християнството да е обединено, Византия става много разединена и шансът да бъде спасена отново бива проблем. Но се появява и един вид нещо, да го наречем като златна среда. На Егейските острови се появява критската иконописска школа, която обединява източен и западен обред на изобразяване на иконописта, което е точно вследствие на Фераро-Флорентийската уния. Въпросната уния, за да се осъществи, събора всъщност е доста скъп. И струва на Римокатолическата църква, тя го поема изцяло. 123 000 фолина, което е около 950 000 съвременни паунда, което е изключително скъпо. Най-малкото вече трябва да се финансират военни действия срещу османците. По договорите на самата уния и на самия събор се обещава кръстоносен поход. И така става, че на 1 януари папа Евгений издава була, в която да се намери цяла армия, за да се състави този акт за кръстоносен поход. И дейците стават така известните Владислав III Ягело и Януш Коняди с ия, не с я. Беше... Да. И принципно трябва да се разбере и самите предпоставки и самите битки, понеже това не е само митологема, която се случва за въпросната битка при Варна. И въпросната и цел не е българско възраждане, въпросната и цел е да се освободи една християнска държава, която е най-близо, и това бива България, за да може да се подпомогне после и на Константинопол, т.е. той си е кръстоносен поход, за да могат да се махнат османците. И той е последният кръстоносен поход, той бива неуспешен, повече такива действия срещу османците на Балканите няма. По-късно, на 26 май, папата издава още една була през 1443 година, която според католическата енциклопедия от 1913 пише була, натоварваща да се проповядва индулгенцията за кръстоносния поход срещу турците. И така вече за въпросният кръстоносен поход започва.
И така взето заедно от януарската була, която ви казах, и тази, която ви казах, майската, показва, че кръстоносния поход е бил официално представен с папски указ и подкрепен от пленарни индулгенции. В обобщение булата на папа Евгений IV от януари 1443 година упълномощява крал Владислав III да води война срещу османците, обещавайки духовни награди. И така много анализи третират Фераро-Флорентинската уния като предшественика на Варненския кръстоносен поход и стратегически и логически погледнато Балканите се нуждаят от нещо такова в този момент. Защото християнския свят вече има уния, за което да бъде обединен. Факт, има разединение, но в крайна сметка вече има една обща цел, която да може да предотврати стигането на османците даже по-назапад. Как се развива кръстоносния поход? За него може да знаем точно от Джулиано Чезарини. Главният делегат, който е на Фераро-Флорентинската уния, той пише доста писма, които са от тях. Това е книгата, която ме вдъхнови да напиша този доклад. Пише за битката при Ниш. Дойдоха при мене от християниците и българите, твърдейки, че както от тях, така и от други били пленени и избити много от турците, които бяха бягали след битката. Предполагат, че враговете след битката при бягството си претърпели не по-малко загуби, отколкото народи, отколкото при самата битка от нашите. Надежда има тази победа в тези краища да е предизвикала големи неприятности срещу турците и широко отстъпване на техни подвластни. В пределите на Албания някой си назован Арнит, който граничи с вероломните турци, с голяма решителност със своите люден вражески настроени към тези турци наоколо и завладял техни селища земи и направейки ежедневно имал успех. И даже тук се споменава, българите наистина подпомагат кръстоносния поход, защото той най-малкото е с цел да ги освободи като християнска сила да се възвърне. Но отново за същината как се развива той. След като издава на булата през 1443, армията на Трансилванския войвода и унгаро-полския крал е наброяваща около 40 000 души. И преминава по Сигизмундския път на Дунав. На 3 ноември 1443 година при Ниш коалиционните сили разгромяват османските войски под командването на Късъм Паша и Дорахан Бей, принуждавайки ги да отстъпят и да прилагат тактика на изгорената земя. На 12 декември 1444 година при похода при Златица кръстоносците срещат силна османска отбрана и претърпяват поражение. Въпреки това, при отстъплението си успяват да нанесат поражение на следващите ги османски сили. При Куновице, пленявайки Махмуд Бей, взет на Султан Мурад II. Така се случва, че се подписва мир в Сегет през август 1444 година. Но, за да може да се случи въпросната битка, той бива отказан от кардинал Джулиано Чезарини. Защо? Защото те са неверници и на тях доверие не може да се има. Отделно Султан Мурад абдикира в полза на сина си Мехмед II. И принципно в средновековието това си е закон. Ти подписваш договор с въпросния император, не с държавата, така че следователно, като се поява нов, договор е невалиден. И така става, че те всъщност защо отиват до Варна. Те са принудени да отиват до Варна, защото папата изпраща кръстоносна армия, която трябва да мине по своя Дарданелите за помощ с провизии. И те де-факто чакат там. Но когато отидат там, са изненадани от османската армия и се случва въпросната битка. На 9 ноември те достигат Варна, на 10 ноември се случва битката, убита Владислав III, макар и да опитва точно да убие султана точно тогава. Янош Коняни бяга на север, а кардинал Джулиано Чезарини, който е главният представител на християнската делегация на унията, също бива убит тогава. Въпросният кръстоносен поход ако имаше успех, можеше наистина да предразположи спасяването на Европа и Балканите като цяло от османското нашествие. И като цяло, ако можеше този поход да бъде успешен, Константинопол можеше и да остане. Защото какво се случва? Въпросният поход е изключително скъп. И накрая какво се случва, когато на 6 април 1453 година
османците вече започват да окупират Константинопол. Папата няма парите и армията да подпомогне. Има армия, има и помощ от Венеция и Генуа, но тя не е достатъчна. И естествено, че когато пада на 29 май същата година, унията веднага се снема. Отделно и преди това, когато ставаше въпрос за разединението на византийците, е доста популярна фразата "по-добре е турска чалма, отколкото папска корона". Накрая това се случва, но наистина поради факта, че има такова разединение в самата Византийска империя и не може да се обедини, естествено, че пада, отделно и финансови проблеми, които се появяват чрез неуспешният варненски кръстоносен поход. Но макар и въпросната уния и целият събор да има характер на Вселенски събор и да има богословски характер, целта му е изцяло политическа. И нито кръстоносният поход, нито самата уния биват успешни за целта, която имат да се спасат Балканите от идващите османци, поради причини, които вече бяха обяснени в доклада. Така че, макар и да са неуспешни, това показва исторически как християните са успели да се обединят за нещо такова и за някаква кауза, която имат обща. И темата не е много известна и не се говори много, но е изключително важна, защото ако не се беше случило това, можеше, и ако се бяха развили най-малкото нещата по различен начин, можеше в момента Константинопол още да е християнски. Така че да, затова мисля, че тази тема е изключително съществена както за България, както за Балканите, така и за цяла Европа. Рата на Кирил Генков, дейци на католическия ренесанс в българските земи през 17 век. Здравейте! Започваме с едно кратко въведение, въпреки че мисля, че е леко излишно. В доклада общо взето обяснява ролята на отношенията между католическите църкви и България в периода 9-16 век. Началото е доста тривиално за това как всички факти, които всички знаем, при приемане на християнството княз Борис I провежда преговори с Рим и в България са изпратени Моза Портуенски и Павел Полонски. Политически по-благоприятното решение тогава обаче надделява и ние приемаме християнството според гръцкия обред. Важното, което разбира се днес не видях да се наблегне, друго е, че цар Симеон търси признаването на титулата император и от Рим, което е примера, който по-късно последва Калоян. И наистина има много засилени връзки с Светия престол и през 14 век, като разбира се това е покръстването от францисканците по времето на превземането на Видин и околностите 65-та година, 1365-та, като самия Иван Светимир е изпратен в Хумник. Разбира се, тази унгарска войска е изтласкана, но това масово претопяване оставя следа върху обществото. След поражението на западните войски при Варна, много мисионери, явно проповядващи на широко българските земи, забягват заедно с армията на север. Същата година обаче за инквизитор на Босна, България, Влахия и Молдова е назначен Фабиан от Бакхия. Това може да ни посочи най-малкото, че римско присъствие има в България и това е най-вече изразено чрез босненския клон на францисканството, като през 1514 година се отделя провинция Босна-Аргентина или Сребърна Босна,
в земите на изток от нашите разбирания за Босна. Така. Сега преминавам вече към предпоставките за разпространението на католицизма и оттам нататък за развитието и на книжовен подем. Разбира се, това е най-вече търсенето на една самостоятелност, която абсолютно е заличена до 17 век. И разбира се, запазването на спомена и дори възстановяването на българската държава. Римската църква може, не само Римската църква, но и Австрийската империя може някъде да даде това на българи. През посочения период гръцкото духовенство, недолюбвано от населението, и корумпираността му са това, към което българите много недолюбват и срещу което се насочват по време на Възраждането. Отново. Освен това, имаме единствено независимост при Охридската архиепископия. Автокефална обаче едва до средата на 18 век. Както забелязваме в развитието на западната мисия, за католически свещеници в българско се ръкополагат българи. И то такива от знатни родове, например Симировичи, Парчевичи. Така се демонстрира приемствеността между двата вида власти и се осигурява подкрепата на народа. От друга страна, австрийски империализъм потиква към размирици в пограничните територии на Османската империя. Най-яркият пример у нас е Чипровското въстание, но още през 1594 година, по време на Дългата война, в съседния сръбски Смередевски санджак се вдига на бунт около 5000 души и превземат редица крепости в съвременната област Войводина. Съзнаването, че в непосредствена близост до земите има обширна монархия, която е склонна да защитава населението, кара тогавашните българи да подкрепят бунтовнически действия в полза на Хабсбургите. Австрийската идея, както и римската църковна пропаганда, се засилват изключително през 1615 година, когато император Матиас е обявен за закрилник на всички католици под властта на Високата порта. Друга предпоставка е възможността за образование, тъй като, както ще разгледаме по-късно и както най-вероятно вече сме споменали, първите францискански проповедници, например Петър Солинат, изпращат своите ученици да следват в Италия. Това дава възможност именно за получаване на добра основа, както не само за евангелизаторска дейност, но по принцип за образование на млади българи. И сега според мен, един от най-важните фактори е концентрацията на павликянското население в Никополския санджак, което е 72% от цялото павликянско население в България. Тяхното самосъзнание е българско, но те са обвързани с свещената си традиция и смятат, че са покръстни от светия апостол Павел. Отличителна черта за тях е и идеята за римския папа, който обаче дълго време остава далечен за тях, както Филип Станиславов отбелязва, че той в едно от писмата си, че когато е споменал пред павликяните, че се е срещал, новопокръстните католицизма павликяни, че се е срещал с папата, те му отговарят, това е невъзможно, дори 1000 години да ходиш към Рим няма да стигнеш. Тоест те имат наистина едно чисто митично виждане за католицизма, но бързо го приемат.
и това е предпоставка най-вече за предаността към Светия престол. Сега за развитието на пропагандата. Мисля, че вече Любомир е казал достатъчно за началото, но аз ще повторя. Първият установил се за постоянно в България католически, в частност францискански свещеник, е Петър Солинат, босненец, който е изпратен от папа Климент VIII. Той постига голям успех след павликянското и православното население в северо-запада, още в самото начало на 17 век, и след смъртта му през 1623 година в дистрикцията има около 8000 католици. Може би обаче най-големият двигател за евангелизация е година по-рано, през 1622 година, когато папа Григорий основава Конгрегация de Propaganda Fide, свещената конгрегация за разпространение на вярата. В булата, с която привиква ордените за координирани действия, той заявява, цитирам, да се обърнем към безбройното множество на народите, вече толкова векове пленени от нечистия гнет на арабите, очевидно османци, и заслепени от безумната грешка и измамата на мрака, които поради застиналата цивилизация на невежеството и разрушителните стремежи почти приеха естеството на зверове. Тоест, това е не просто насочено срещу еретиците, не е просто срещу езичеството, ами и на чисто политическо ниво едно противопоставяне на Османската империя. Въпреки че има предимно религиозен аспект. Сега към конкретните дейци. Аз съм избрал накратко да разкажа за трима. Един от тях, може би най-знаковия за Никопол, е Филип Станиславов. Роден в Ореше, Свищовско, спори се коя година, но сигурност между 1608 и 10. Той е от павликянски род. Учи в Илирийския колеж в Лорето, а по-късно работи в канцеларията на папа Урбан VIII като преводач. Ръкоположен за Никополски епископ, той полага неимоверни усилия за родното образование. Инициира отварянето на първото павликянско училище в Трънчевица, което се преподава на български език. Има друг проект, а именно създаване на българска висша образователна институция в Дубровник, който обаче Конгрегацията за разпространение на вярата отказва да се заеме. Заради конфликта си с Петър Парчевич е лишен от църковния си сан през 1662 година. Парчевич също губи поста си. Преводаческата му дейност играе важна роля върху просвещаването на българите, понеже осигурява текстове за изучаване. И е възстановен на поста си поради застъпничеството на Петър Богдан през 1973 година, година по-късно почива. Станиславов, както всички знаем, фигурира в българската историография, най-вече като автор на първата печатна книга на български език, а именно сборника Абагар. Той е покривен текст и говори за елитистически арменски цар Абагар, който се насочва към Христос с молба за изцеление. Полуезическия характер на творбата посочва какво е състоянието на българите, именно те са павликяни и новопокръстни павликяни и суеверни православни. Друг важен деец, който може би не сте чували, ако сте чували, е наистина рядко споменавано име, е Франческо Соимирович. Роден през 614 година,
от знатния род Соимировичи, за който се смята, че владел чипровци и околностите му преди османското завоевание. Помощник на хърватския духовник и книжовник Рафаил Левакович, който духовник изработва статута на българската францисканска кустодия през 1637 година. В следващото десетилетие помощник и главен викарий на българския архиепископ и се запознава с Петър Богдан и Петър Парчевич и заедно те тримата са най-свързаните с политиката български дейци от това време. Заедно с Петър Парчевич поема на първата значителна политическа мисия на Балканския заговор във Варшава през 1647. И тук е важно да се подчертае, че той не поема инициативата от страна на България, а като представител на Матей Бесараб, който е влашкия войвода. Тоест българите по това време българските католици по това време не са представители само на България, а на целите Балкани, на политическата сцена на Запад. Той обаче, самия Франческо, има доста, така да се каже, трагичен късмет, понеже първо не получава ръководния чин в Никополската епископия, въпреки че народа го предпочита. Освен това, но вместо това получава в Призренско, където са сърби. По-късно е ръкоположен за ръководител на Охридската катедра, обаче там пък няма нито един католик. И той почива през 74. Имаме накратко, наистина много накратко ще говоря за Петър Богдан. Най-важното за него е, че освен, че пише описание на царство България, в което още в заглавието се подчертава, че българите търсят своята независимост от Османската империя, нарича го царство, въпреки че такова от векове наред има. Той създава и подпомага за изкачването в иерархията на позицията на Софийския епископ и става първия Софийски архиепископ. Това неговата история обаче остава доста недостъпна поради простата причина, че е написано на латински. Така. Това е вярно, но за тях не е било особено достъпно. Така. Заключение. През 17 век вече има условия за разпространение на западната култура и вероизповедание. Новите сили в евангелизацията, внесени от свещената конгрегация за разпространение на вярата, не са пропилени. Представителите на новата своеобразна културна среда, именно Петър Богдан, Филип Станиславов, Франческо Соимирович и Петър Парчевич, тяхната дейност не се ограничава само до разпространение на католицизма, но и в един книжовен и културен разцвет. Абагар и описание на царство България са първите знакови творби за българската историография. И този всестранен подем, внесен отвън, но със сигурност придобил български облик с течение на времето, макар и да намерил израз в последващите години на национално развитие, оставя силно влияние върху местните, техния нрав и обичай. А политическото му ядро представлява първата организирана и координирана със съседните и западните земи акция на недоволност срещу османската власт и нейното особено отношение към християните.
последния доклад на Владимир Драмбозов. Първо Търновско въстание е ролята на Тодор Палина. Не, по банка. Здравейте. Първото Търновско въстание от 1598 година е едно от най-значимите събития в българската история през периода на османското владичество. То представлява организиран опит за възстановяване на българската държавност и израз на съхраненото национално самосъзнание. Въстанието е ръководено от видни личности, сред които се откроява фигурата на Тодор Палина, който е влиятелен боярин от Никопол, който играе ключова роля в подготовката и провеждането на войната. Исторически контекст. След падането на Второто българско царство под османска власт през 1396 година, българските земи попадат под чуждо управление, което води до сериозни промени в политическата, икономическата и културната структура на обществото. Въпреки това, през вековете се запазва стремежът към свободата и възстановяването на независимостта. През 16 век, в контекста на нарастващото напрежение между Османската империя и Habsburгската монархия, се създават благоприятни условия за организирането на въстание. Причини за въстанието. Основните причини за избухването на Първото Търновско въстание са политически и икономически натиск. Османската администрация налага тежки данъци и ограничения върху християнското население, което води до нарастващо недоволство. Религиозно потисничество. Ограниченията върху християнската вяра и привилегиите на мюсюлманите създават напрежение сред българите. Външни влияния. Успехите на Habsburгските в борбата срещу Османската империя вдъхновяват българските лидери да търсят подкрепа за въстание. Запазва национално самосъзнание. Въпреки вековете на чуждо владичество, българите съхраняват своята културна и историческа идентичност, което подхранва стремежа към свобода. Подготовка и организация на въстанието. Подготовката на въстанието започва в края на 1590-те години на главни организатори са Тодор Палина, боярин от Никопол, известен със своето влияние и връзки както сред християнското население, така и сред османските власти. Дионисий Рари, търновски архиепископ, който използва своята позиция за мобилизиране на духовенството и населението. И Павел Джорджевич, който е добровнишки търговец, който играе важна роля в установяването на връзки с външни сили. Организаторите търсят подкрепа от външни сили, включително Habsburgската монархия и Трансилвания. През 1597 година българската делегация, водена от Тодор Палина, посещава Прага, където се среща с император Рудолф II и получава обещания за военна помощ. Избухване и ход на въстанието. Въстанието избухва през есента на 1598 година, когато влашкият княз Михаил Храбри преминава Дунава и влиза в българските земи. Това създава благоприятни условия за въстаниците, които обявяват бунт в Търново. За цар е провъзгласен ним потомък на Шимановата династия, известен като Иван Шиман III. Въстанието обхваща значителни територии в Северна България, включително Търново, Никопол, Шумен и Пловдив. Въпреки първоначалните успехи, османските власти реагират бързо и потушават бунта. Много от въстаниците са убити, а населението е подложено на репресии. Около 16 000 българи бягат във Влашко, където се установяват като бежанци. Ролята на Тодор Палина. Тодор Палина е централна фигура в организацията и провеждането на въстанието. Като първи благородник на Никополския санджак, той използва своето влияние за мобилизиране на населението и установяване на връзки с външни сили. Палина обикаля балканските села, организира клетви за вярност и координира действията на въстаниците. След потушаването на въстанието, Тодор Палина успява да избяга на север от Дунав. Неговата по-нататъчна съдба остава неизвестна, но се предполага, че е починал в Московското царство. Последствие и значение на въстанието. Въпреки че Първото Търновско въстание завършва с неуспех, то има важно значение за българската история. Съхраняването на националната идентичност, въстанието показва, че българският народ не е загубил стремежа си към свобода и независимост. Вдъхновение за бъдещи борби. Въстанието служи като пример и вдъхновение за следващи поколения борци за освобождение. Установяване на връзки с външни сили. Опитите за получаване на подкрепа от Habsburgските и други християнски държави показват стремежа за международна подкрепа в борбата срещу османското владичество. Заключение. Първото Търновско въстание
от 1598 година е значим опит за възстановяването на българската държавност и за съхранението на националното самосъзнание. Ролята на Тодор Барина като организатор и лидер на възстанието подчертава важността на личната инициатива и отдаденост в борбата за свобода. Въпреки неуспеха, възстанието става символ на непримиримостта на българския народ и неговия стремеж към независимост. Това предизвика, както почна, така и свърши цялата история. Благодаря на всички.